Започваме с кръгчета в раменете. Кръгчета напред. Това подобрява кръвообращението към самите рамена, също така раздвижва и вратът. След което ще ги обърнем в обратната посока, извършвайки няколко пъти. Тук нямаме фиксиран номер, можем да направим от 5 до 20 кръгчета, в зависимост от това колко сковани се чувстваме и колко има нужда нашето тяло. След това бавничко поставяме нашите ръце върху раменете и правим по-големи кръгчета, в които вече включваме и самата ръка. Тук движението се получава освен вътре в раменете, много добре се получава и нагоре по трапецовидният мускул и активираме всички мускули на ротаторният маншон. Сега бавничко даваме ръце в страни и започваме да сваляме лактите надолу и да вдигаме ръцете нагоре. За сега още правим една приятна лека загрявка за всички мускули и структури в нашите рамене. Продължаваме с лек стречинг. Вдигаме ръката, плъзгаме я зад гърбът, помагаме си с другата ръка, издърпваме настрани и накланяме тялото, завъртаме главата и брадичката, за да може да получим още по-дълбок стречинг на мускулите отстрани на гърбът. А сега от другата страна. Сега, тук ще ни трябва, може да е тежест, може да е просто някакъв предмет, който взимаме, може да е 1 кг, може да са 10, може да е подувка и започваме да правим с него кръгчета около нашата глава. Сега, правейки това упражнение, може да усетите как леко започват да препарват раменете и да се уморяват. Правим в едната посока, след което и в другата посока. Бройките тук зависят от това как се чувствате и колко желаете да натоварите раменете. Преминаваме на писане на знакът за безкрайност. Тук вече ще усетите едно хубаво припарване в раменете, което означава, че ги натоварваме добре. Тук не трябва да има никаква болка и трябва да е, отново казвам, приятно припарване. И последното, което ще направим, повдигаме тежест, може и да са чисто само ръцете над глава. Това упражнение помага за рамото, помага за силата и за стабилността.
може да си изберем по-ниска или по-висока тежест. Повторенията са съобразени с нашите възможности и сила. Целим се тежестта да бъде повдигната директно над нашата глава.